пак времето лети, а национално външно оценяване идва съвсем скоро. Аз съм Ива, здравейте, отново сте с моята кратка рубрика, в която ще решаваме задачи, както ви обещах. Аз не забравям обещанията си. Ще решим задачи, които са от национално външно оценяване от миналата година, които са давани в първи модул. Мисля, че в видеото предходното стигнахме до първите няколко задачи и сега ще продължим нататък. Все пак не съм забравила, че идва нов формат. Съвсем скоро ще направя и видео, което ще бъде свързано с това как да решаваме новите задачи, които не са нови. Мисля, че ви го казах. Но нека се залавяме за работа, защото времето минава много бързо, а ние искаме да се подготвим. Всичко това, което правя, е точно за онези, които знаят какво да гледат в YouTube и искат бързо и лесно да подготвят себе си или своите деца, ако са родители, за предстоящият изпит. Математиката е прекрасна, няма трудни задачи, а нещо, на което ни учи пък със сигурност е, че всеки проблем има решение. Така или иначе, допуснете я до себе си и ще видите колко е лесна. Старт! Започваме с четвърта задача. Сборът от корените на уравнението. Това е модулно уравнение. По правило ние знаем, че от едната страна трябва да остане само модулът, а от другата да остане положително число или 0. Преместваме седмицата отдясно и имаме хикс минус 6 в модул е равно на сборът от минус 4 плюс 7, което е равно на 3. Сега, какво означава това? Всяко модулно уравнение всъщност се разчленява, така го наричам аз, на 2. Нещото в модула или стойността в модула или е това положително число съответно, или същото нещо в модула е отрицателно число. Както знаем, модула представлява абсолютната стойност или разстоянието на образа на числото от нулата до образът на числото. То винаги е положително. Хайде сега да видим. Решаваме това уравнение. Хикс е равно на 3 плюс 6, което е 9. Хикс 1 съответно е 9. А тук получаваме хикс е равно на минус 3 плюс 6, което е равно на 3. И ние търсим сборът от корените на уравнението. Хикс 1 е 9, хикс 2 е 3. Трябва да съберем 9 плюс 3 и получаваме отговор Г. 12. Хайде сега да разгледаме това неравенство. Трябва да намерим най-голямото цяло число, което е решение на неравенството. Това е строго неравенство. Записваме си го тук, като тук директно ще разкрия скобите. 6 хикс минус 6 по 1, 6. Отново правилото оставяме хиксовете от едната страна, всичко, което не съдържа хикс от другата. Минус хикс. Ето това ще прехвърля и ще стане минус 6 хикс е по-голямо от минус 6, минус 8. Минус 7 хикс, както знаете, минус хикс, минус 6 хикс, минус на ябълка, минус 6, минус 7. По-голямо от минус 6 плюс 7 като две отрицателни числа или минус 6 минус 8, извинявайте, е равна минус 14. Деля на коефициента пред неизвестното, който в случаят е отрицателен. И това е спецификата тук, когато това число, което се намира пред хикс или неговият коефициент е отрицателен, ние задължително сменяме посоката на неравенството. Тогава всички решения на това неравенство се намират на хикс е по-малко от минус 14 делено на минус 7 е точно 2. Тоест всички числа, които са по-малки от 2, т.е. наляво от 2, минус безкрайност до 2, всъщност са решение на това неравенство. И ние търсим най-голямото цяло число, което е решение на неравенството. Цялото най-голямо число, което е наляво от 2, но не е 2, е 1. Всъщност нашият отговор е отговор В. Продължаваме с следващата задача. Задача 7. В тест по математика всяка задача има по 4 възможни отговора, от които само един е правилен. Ето така ще обърна да видите въпросът. Ученик избира по случайен начин един от отговорите на първата задача. Каква е вероятността той да е избрал правилният отговор? Разбира се, това е така наречената част от вероятности и статистика или едно случайно събитие. За да се случи, ние използваме следната зависимост. Всички възможни случаи са в знаменател, а благоприятните случаи са в числител. Че дробна черта направих. Тоест това, което нас ни устройва върху всичко възможно. Ние искаме да проверим по един случайен принцип как ученик избира
някакъв отговор и каква е вероятността той да бъде правилен. Тя е следната. Всички възможни отговори са 4, а само един от тях е правилен. Вероятността това момче или този ученик да избере правилен отговор е 1/4. 1/4 тук е дадена като обикновена дроб, разбира се, 1/4, но можем да я видим и като 25%, например. Разбира се, 1/4 от всички възможни или един от 4-те. Добре.